Чеч, преби се. Не. Мърдно ли повече? Е, да не видиш алфа мъжи. Покажи чепико. Покажи чепико. О, мама. Я, беби, я. Я. Мунда, ба. Чай, сега ти покам нещо, върху. Кажи. Не, ти покам. Лика, зоди, бе. Бабата ще ни тупа. Япа ти. Добре, аз съм под тебе. Аз съм папарак. Папарак ли си? Ага. Тук е тъмно, бе. Тук е тъмно, бе. Че да пусна то кухо. Дай, какво става? А така. Алеле, майко. Алеле, майко. Май трябва спирам клипа. Че. Спирам клипа. Не, не го спири. Продължи го. Да го Не. Чай, аз снимам хуй работи. Колело. Ох, шибна си. Ох. Нема ръба, нема. Да, и аз може да му карам колело. Че си вземем водата. Алфи? Е това, мечката се казва Алфи. Не го познавам. Е, Алфи, бе! Я, бегената. Не моем. Бегената? Не моем. Аз ще бегам. Дръж, бе! Какво да държи, бе? Водата. Айде. Айде. Чипо компания. Айде. Close the door, please. Ой! Хорошо, моя, хорошо. Ох! Скажи, бе. Тука свърша клипа вече. Тука свърша клипа в него. Добре. Добре. Оп! Добре, че върна.